Дали ще се видите? Само ще го изтегнем. Не знам как ще го изтегнем. Само нас се видите. С нас. Чакай да го запалим. Любо, брой се! Имай катаемите, как се качват? Как се качват? Добре, че не скина верига. Любо, добре, че не скина верига, че не сме вземали лютеница. Добре. Айде, готово. После го пуснеш клипчето в група. Да го изрежеш.